За мен Rock School е прекрасно място, където хората могат да развиват своите интереси и да научат нови неща. И лично за мен е много добро място, където човек може да се развива. Всъщност имам две любими групи, които, една от които е Tool, друга е Deftones. Всички музиканти в двете групи са ми любими и мисля, че са страшно талантливи, но много и големи професионалисти. Уроците в Rock School ми помагат цялостно, освен да развивам музикалните си умения, но също и комуникацията с хора ми помага, понеже е доста свободна обстановка, където се чувствам приета. Мисля, че методът на преподаване в Rock School е доста лек и подходящ, изобщо не е натоварващ. И със сигурност бих препоръчала, доста добре се получават нещата. Откакто посещавам Rock School, мисля, че съм постигнала доста голям прогрес в свиренето си, за което съм страшно благодарна и радостна. Това, което най-много ми харесва в Rock School, Денис Иванов, моят учител, и отделно обстановката. Със сигурност бих препоръчала Rock School на приятел. Елате!